Дами и господа, на моя телефон 0879-898914 всеки ден от понеделник до петък от 9 до 17 имате връзка с професор Звездна. Дами и господа, здравейте! Днес е отново понеделник и вие сте с прекрасното предаване на професор доктор Звездна Георгиева Вселената и ние. Но тази вечер отново ще ви изненадам с една прекрасна тема за вашето себе познание, защото знаете, че винаги моите научни предавания държа да бъдат за себе познание, себе реализация и да спрете с себе омалуважаването на българската психика, която, за съжаление, 45 години ни я наложиха някои господа. А в момента някои хора се опитват да прескочат България, като знаете, че 1300 години отдавна чествахме, вече са 1400. Държава, която едва ли не имаме едно златно минало, като се започне от нашите царе и се свърши до днешния ден. Имаме дадености в нашата държава, които ние трябва да оценим. И тази вечер ще ви докажа с моя гост, почетният професор на Висшето военно морско училище Варна, професор Христо Смолянов, за което много му благодаря за поканата, която отправих и той я прие. Много исках човек като него, който е светилото на разчитането на нашите артефакти. Исках той от неговата призма и от неговите висини на знания и познания, като човек, разчитащ артефактите, вие сте го гледали в много филми, той да каже тази вечер, на него ще му дам думата, да каже всичко това, което сме ние генетично заложени в българина, всичко, което е звездната карта на Бог, която е създадена от както свят светува. Така че добър вечер, професоре. Добър благодаря вечер за вниманието. На вас и на благодаря аудитория. Ви за прекрасното предаване, което знам, че ще направим с вашите знания и познания. Защото тези неща, които ги виждах във вашите филми, аз ги знам през моята призма на квантовата психология, на квантовата медицина, но пък вие сте едно друго светило, което през вашата гледна точка можем тази вечер на нашите българи, които много си ги обичаме като българи, с теб и работим за България. Искам да вдигнем тяхната духовност, искам да повдигнем тяхното самосъзнание на българи, точно в този момент, когато някои хора от някои посолства се опитват да ни кажат, че ние българите нямаме минало. Не, ние имаме златно минало, златни векове и сме били една велика империя. А който има такова минало, има програмирано от горе бъдеще. Всичко е Аз казвам в такива случаи, че Господ е българин под прикритие. Да. И го казвам убедено, защото в критични за народа ни времена винаги се намира някой син или дъщеря на този народ, който да вдигне знамето на един поход към самопознание на българина, към самоосвобождение от менталното робство, което се опитват да ни налагат от векове. И в крайна сметка се получават нещата, защото тези наши усилия и това, което правим с вас, включва съпричастието на тези хора, които ни гледат, слушат и се радват и преоткриват собствените си импулси към самостоятелност, към преодоляване на натрапените комплекси, те ги откриват в нашите аргументи, които са извлечени от общуването с тия чудесни хора. Българският народ трябва да бъде обичан и трябва да бъде подкрепен в самоутвърждаването му на пук врагу и на ползу роду. Както казваше един велик българин, прочутият мой приятел, който си отиде твърде
огорчен, но въпреки това несломен и несломим Жорж Ганчев. Той беше патриот. Той остана такъв до последния си дъх. Той остана мускетар на духа. Абсолютно. Той остана аристократ в поведението си и в позиционирането си в този мърляв свят. В крайна сметка, хора като него дават хайдушката чест на България. А тази хайдушка чест е нещо, което се пробужда у нас при всеки допир с външният несправедлив свят. Аз имам удоволствието да съм от рода на дядо Панчо Стоилов, който е бил учител в своето село. След това хайдутин и войвода в Средна гора. След това участник в Априлското въстание. Бил се на последната позиция на панагюрските въстаници на село Петрич срещу редовна турска армия. След това по билото на Стара планина е стигнал до Сърбия, за да се включи в сръбско-турската война. След това е преминал в редовете на опълчението, сформирано в Кишинев. Има два кръста за храброст от Шипка и от Шейново. И е почетен гражданин на Габрово, защото един от хората, които са дали идеята и са повели 700 ранени български и руски войници, опълченци наши, да минат пеш през февруари 1978 година. От Габрово до Шипка пеш и от Шипка надолу до Шейново пеш, за да се включат в штурма на фортовете, редутите на Вейсел Паша, оборудвани с картечници и артилерия, обледенени специално, за да не могат да бъдат превзети. Били са превзети с една щикова атака, с участието на тези 700 души, които в най-решителния момент, критичен за штурма на фортовете, се задават в колона с шуми Марица и се включват в битката и вдигат цялото замръзнало воинство, което е залегнало под ураганния огън на турците. И с този штурм те превземат фортовете на Вейсел Паша и отварят пътя към това Сан Стефано, което остана в нашите мечти, в нашата носталгия, но остана като пример, че когато решим, можем, въпреки коварството на великите сили. Да. И за съжаление, днес ние се намираме в дълбоко узурпиране на духовността на българина, за което аз винаги така съм ядосана в такъв аспект, че като психолог да оставиме дарбата ясновидство, но като психолог и по-късно на квантовата психология човека и на квантовата медицина, аз не мога да си представя как ние, хора като мен, теб, други, трети, които сме радетели за всичко българско и родно, което ние искаме да покажем и да докажем, както ти показваш и доказваш в твоите филми. Тая генетика, божествена генетика, която е заложена в българското ДНК. Не мога да се съглася, че някои продажници ще продадат целия си народ и са дошли от Кембридж, от не знам си къде. Кембридж е едно добро място, но Харвард, да, да, аз бих се Харвард, позачудил. Какви ли не, господа, които искат да дойдат, да минат като един ураган и да си заминат от държавата и нямат нищо общо с нашия български корен, нашия ген, да който беше ураган, звездна. Да. В урагана има пречистваща сила, има мощ. При тях бих казал, че е фигурно пълзене. Не фигурно пързаляне. Да. При тях е да пълзиш като червей в името на парите и на алчността, в името на това да защитиш нечии интереси на господата от Америка, а да не защитиш твоята българска чест и твоята България. Аз съм бил в Америка, знам, че там има прекрасни хора. Да. Аз харесвам американския народ, но ние говорим се за питам политици. Къде отиде и защо забравиха О. Хенри, например.
с благородството на духа на този велик човек и много други като него. Проблемът е, че в цял свят в момента забелязваме един процес на глобална идиотизация. Да. Проблемът е, че големи и малки народи са в конфликт с собствените си общества, т.е. обществата, изградени или натрапени по-скоро от международната олигархия, която аз наричам перверзокрация. Тези общества изпиват жизнените сокове на съответните народи. Все едно в Европа или в Америка. Ние стигаме до потресаващи ситуации. Днеска аз бях шокиран да видя началото на този прословут филм Барби. И мога да кажа, че американският народ е в опасност, ако такива неща му биват сервирани като едва ли не новото, модерно. Знаете ли как започва този филм? Аз не го догледах, защото бях омерзен от старта, в който едни симпатични момиченца на фона на скалист пейзаж, полупустинен или пустинен, си играят с куклички, симпатични куклички, хранят ги, обличат ги и изведнъж се появява 20 пъти по-висока от човешки ръст фигурата на тази Барби в раирано одеяние. И децата, гледайки, изпадайки в очевидно някаква форма на ментална зависимост от появата на този изтукан, хващат куклите за крачетата и почват да им разбиват главите в камъните. Децата, които са се учили да бъдат майки, да, биват подтиквани към подобни неща, които след време човек не може да гарантира дали ще е кукла или ще бъде живо същественце. Така е. Тук съм до такава степен втрещен, че се наложи да преосмисля своето разбиране за либералната демокрация, която аз наричам либералчна демокрация. Това е такова състояние на нещата, при което отвратените продължават да гласуват за отвратителните, оправдавайки се с международното положение. Е, мисля, че в България това вече прелива чашата. Преля. Отвратените, подчертавам, продължават да се съобразяват с отвратителните. Аз бих казал, че процесите, за които ние алармираме, са общи, те са глобални. И в този смисъл за българите естествено е въпрос на оцеляване и на чест, и на достоинство, и на смисъл да се самосъхранят, да, в този невероятен водовъртеж от мерзости, които се представят за модерност. А знаете как се наричат тези, които правят мерзости? Те са мерзавци. Боя се, че в световната панорама на властови игри, Игра на тронове, един велик филм, аз съм възхитен от него, но това, което той показва, се случва пред очите ни с цялото коварство на онази приказна ситуация, само че в условията на жестоко парично господство, доминация на безумните пари, които, забележете, са вече отдавна необезпечени с реални стойности. И затова се състезават къде какво да оплячкосат от тия неща, които са създавани столетия и хилядолетия, да, наред. Получава се нещо много странно, уважаеми зрители. Получава се така, че финансовата система, която е гръбнака на съвременната икономика и свят, сама по себе си е болна. Тя е болна на психическо ниво от нещо, което аз при хората разпознавам като садомазохизъм. Това е самостимулиране, включително и сексуално, самостимулиране чрез насилие. Е, виждаме, че световната финансова система изпаднала в тази глобална перверзия на развилнелите се пари, се самостимулира чрез насилие, инвестирайки във войни, вижте какво, да, тече в момента в Европа, инвестирайки в тероризъм, вижте какво се случва тук-таме, като се почне от Бостонския маратон, метрото в Лондон, метрото в Брюксел и това, което стана тези дни в предградите на Москва.
Значи, тази финансова система се самостимулира чрез насилие и поради това създава регионални конфликти, които могат да прераснат в глобални, създава предпоставки за тероризъм, създава една страховита система от мегакорупция в световен мащаб, която, забележете, уж е цел на борбата на всички, които се кълнат демокрацията. Да, те се кълнат, но не винаги са демократи. Оказва се, че някои от тях са просто демократуни. Тези хора уж воюват срещу корупцията, всъщност се бият. Кой ще сложи ръка на цялата корупция? Кой ще я монополизира? В чий джоб ще отиват корупционните ресурси? Така. Това става и с тероризма. Уж се борят с него десетилетия наред. Отиват 2 трилиона само за Афганистан, борбата с тероризма. Резултатите са такива, че тероризма нито е изчерпал отровните си ресурси, нито е мирясал, и става дума за всичко това, което ние констатираме напоследък и за което просто трябва да знаем, че някой иска да го използва по същия начин, както използва корупцията. Някой се бори за монополен контрол върху тези неща. Това е света, в който живеем и ние в тази малка държава със статута на много древен народ, един от най-древните на света, да, сме длъжни да оцелеем, защото носим гени, които са ценност не само за нас. Те са, казвам го с отговорно чувство, Божиите гени. Защото Бог е нещо много по-творческо и по-мащабно от това, което ние си представяме или по-точно в което ни го изобразяват. Бог, това е духа на космоса, духа на природата. Това е Бог от природата, казано на латински Deus ex natura. Това е логиката, която е обща както за небесното творчество, създаващо планети, слънца, галактики, звездни купове и така нататък, така и за човешката креативност. Законите, по които функционира нашето човешко творчество и космическото творчество на онази велика сила, те са едни и същи, и върху това е съсредоточено от 35 години моето научно творчество. И мога да кажа, не просто съм стигнал до определени резултати, убедил съм се, че великите пропорции, които отговарят на така наречените математични константи, като пи, вариантите на златното сечение, Ойлеровото число, различните други константи, които макар и не универсални са... Толкова хубаво сте го дали в твой филм. Те в синергията си, в взаимодействието си формират това, което аз наричам духът на космоса. Да. Това, което е логиката на връзката между човешкото и космичното. В крайна сметка, това аз наричам Божият почерк. Да. И има един велик американски физик, Ричард Файнман, който пише по повод на една специфична константа, константата на фината структура, следното. Че никой не знае как Бог е движил молива си, за да изпише тази стойност, която е уникална, която е толкова характерна, че ако беше малко по-различна, света просто не можеше да се състои такъв, какъвто го знаем, и изобщо нямаше да се получи това вътрешно сцепление, което да направи от хаоса космос. Между другото, космос, според Питагор, означава красота. Да, хармония. Та, никой не знае, казва Файнман, как Божията ръка е държала молива, който е изписвал тази стойност на константата на фината структура. Но тя не може да се получи по никакъв друг начин, освен да я постулираш. Е, аз се опитах дори това да направя, да покажа как чрез тези универсални константи, пи, златното сечение, светлинната секунда, т.е. разстоянието, което изминава светлината във вакуум за една секунда време, и най-малката протяжност в света, така наречената планкова дължина. Как от съотношението на тези четири константи се ражда изведнъж стойността, за която Файнман казва, че това е Божията ръка написана. Да. Ето този божествен почерк е всъщност израз на невероятната синергия, взаимодействие, синхрон, симфония, ако щете, наречете го,
между различни неща, които влизат в спойка, ама не сглобка, като това, което е омръзнало на всички нас в България. В спойка, в синтез. И оттам се ражда красота. Оттам се раждат неща, върху които стои Божият автограф. В различието е красотата. Така, това исках да кажа, че сме длъжни да мислим в този сложен свят със собствените си глави, защото в противен случай има риск да ги загубим. Има риск да ни вкарат във война на сила. По същата тази логика, по която жабата, ако я пуснеш в гореща вода, тя ще изскочи. Но ако я поставиш в съд, който се загрява бавно, тя ще стои, докато се свари, без да усети, че я върат, че я принасят в жертва. Истината е, че ние не бива да допускаме този красив свят, който е така или иначе оцелял след хиляди сблъсъци, след десетки, стотици войни, сред много несправедливост, все пак е успял да кристализира в нещо достойно да бъде мястото, което ще живеят нашите деца и внуци. Този свят трябва да бъде запазен, но това не става от хора, чиято алчност отива отвъд границите на самосъхранението. Да. Имам един добър приятел, Константин Тренчев. Той създаде подкрепа, КТ подкрепа, аз създадох екогласност. От тогава сме бойни другари. Та той казва, алчността е по-силна от инстинкта за самосъхранение. Е, това се вижда, за съжаление, се вижда със страшна сила. И се питам, какво можем и какво трябва и какво ще противопоставим на тази алчност. Мога да кажа, като първо приближение към отговора. Народоосвободителният процес на българския народ не е завършен от онова славно време на Възраждането, от онова славно време на хайдутите, от онова славно време на освободителните войни. Нашият народоосвободителен процес не е завършен. И ние трябва да изградим себе си менталната съпротива срещу това, което ни заобикаля. Ментална, подчертавам, това е най-важното. Да не позволиш да те превземе отвътре, да, тази пълзяща смрад на речета. Нали, за това все правя моите предавания за себе познание, за себе реализация. И точно искам да кажа, че това е разковничето. Ако си поставиш голяма цел, мобилизираш себе си големи енергии, да, т.е. те идват не просто така на игра, те идват като ресурс за справяне с големите цели. Българският народ има пред себе си огромната цел да се самосъхрани, да запази своят исторически оформен профил, своето достоинство, доказано и платено с много скъпа кръв. И духовност, която сме дали. И автографа на Бога върху собствените си ДНК, да, материали, защото Божият почерк безусловно заслужава това уважение. Ние сме дали и богомилите на света, така че нямаме право да свеждаме знаете глава. Знаете ли, Звездна, дали сме такава духовност, щафета от подвизи, което започва през средата на трето хилядолетие преди новата ера, когато нашите най-далечни прадеди, кутите, да, или кути-гурите, движейки се от нашите земи на юг-юго-исток, за да избегнат последиците от потопа, унищожителния потоп, който е разстроил системата на онази първа древна цивилизация, родена именно по нашите земи. Та кути-гурите, движейки се на юг-юго-исток, се базират в планината Загрос, това е края на Иранското плато, и оттам штурмуват, превземат свещената столица на Шумер, град Нипур, свалят от власт Нарам Син, внука на Саргон. Нарам Син е станал нарицателен с жестокостите си, окървавили цял Шумер. Освобождават Шумер и първото, което направят те, е да забранят робовладението. Забележете,
през средата на трето хилядолетие преди новата ера, преди да е почнало строителството на Великата пирамида на платото Гиза. Кутите, нашите най-далечни прадеди, забележете какво правят, забраняват робството и 128 години династията на кутите спазва тази забрана. Знаете ли, в тая династия има имена като Крум, Кардан. Кардан, да. Всички те са Кана си убиги, което на шумерски означава суверенен владетел. Кобрат, което означава четирите четвъртини на космическото цяло и четирите посоки на света. Когато правим този кръстен знак, ние отдаваме почет и на приноса на кутите, на тези същи хора, защото кобрат означава именно четирите посоки на земята, четирите четвъртини на света. Равнораменният кръст е дар от кутите, от нашите най-далечни прадеди на човешката цивилизация. Много хиляди години преди да се говори за християнство. Не е случайен факта, че християнството поема този свещен знак. Свещената сила, духът на космоса, духът е точно в този равнораменен кръст. Между другото, така се изобразява кръст върху квадрат. Точно. Кръстче върху квадратче е китайският иероглиф ку или гу-ку, което означава най-древен. В сегашната китайска азбука така се пише понятието най-древен. И не случайно името е ку, от кути. Да. А знаете ли какво настъпва по-натам? Освободените роби започват да наричат своите освободители ду-лу. Ду означава освобождавам или да съм добър. Лу означава хора, така че ду-лу означава освободители и добри хора. Трогателно е да видиш генезиса на това родово име ду-лу. Знаете, че и аз, Кобрат, и Аспарух, и да. Тервел са от рода Дулу. Дулу означава добри хора, освободители. И в целия си път от там, от Шумер, от междуречието на Тигър и Ефрат, на изток, юго-исток и северо-исток, те носят това име и то е останало в езиците на народите, които са се формирали много по-късно. На юг от този път, от този вектор, това е иранските народи. На север, туранските народи. И при иранците, даулат, и при туранските народи. Дулат означава управляващ с добро. Колко е иронично, че давайки на света първите примери на такова управление с добро, ние сме в ситуация, която търсим със свещ някой, който да ни управлява с добро. И все не го намираме. И все не го намираме, да. Но това е причината да ви подтиквам да мислите със собствените си глави, да носите този спомен за своето древно величие като народ, да, да се закалявате в борба срещу тези, които искат да ви комплексират и да знаете, че ду-лу, добрите хора, освободители са отново част от автографа на Бога. Почерка на Бога е в тези думи. И когато пишат, забележете, че ду-лу това е бил знака, подобен на Y с две хасти отстрани, това е нещо малко по-различно, свързано с това. И се чете ци е ци или зи е зи, което ще рече е е храм, зи ци, чи е енергия. Енергията, да. Чи е чи, зи е зи, ци е ци означава дух от храма на духовете. Забележете, това е емблемата на произхода на българите, дори според Ватикана. Има един анонимен ватикански хронограф от 4 век, който се казва Циеци екскво българес. Циеци, от който произлизат българите. Уважаеми приятели, запазете в душата си и в духа си ресурс,
за самоуважение и самоутвърждаване с добро. И знайте, че пътя ни към това самоутвърждаване е Божие дел и изискване към нас самите да сме на висотата на своето славно минало. Имаш ли минало, имаш бъдеще. Така е. И, професоре, искам да кажа, че в моите предавания преди всичко точно за това говоря, за духа на българина, за душата, за всичко това, което искам да се себе опознаят като енергоинформационни същества. Защото това, което ти говориш в твоите филми, сега, когато им казваш тези истини, пречупени през квантовата медицина и квантовата психология, те звучат по друг начин. И затова, ако си гледал и мои предавания на YouTube системата, да, виждаш как давам законите, които им обяснявам законите, които са жизнено важни, духовните закони, неписаните закони, защото неписаните закони Бог ни ги е дал. Да, Той ги е написал в Акаша на ниво енергия, но ние ги получаваме това, което съм аз като човек, проводник на божествената енергия, разчитайки Акаша. Но тези знания и познания винаги съм искала да ги дам в моите предавания на народа си. Защото едно е да ясновидстваш, но друго е, когато носиш този потенциал духовен в себе си, да го раздадеш през твоята реч, през твоята визия и през твоята енергетика на хората и на моите българи, България. Затова съм се върнала от Америка, затова съм се прибрала от Сърбия, Македония и там, където съм била, защото това, което е българското в мен, аз никога не съм го забравила. И пак се връщам за нашите богомили. Такава духовност, каквато те са дали, не само за България, но са дали на света, няма по света такава духовност, такава духовност, каквато нашите богомили са дали навсякъде. Така че за това ги правя тези мои научни предавания, за да разберат нашите българи и моят български народ да има самочувствието и да се себе опознае един път за винаги и да знае, че както Бог е светлина и любов, така и ние сме светлина и любов. И затова им казвам, че ние горе нас ни разчита Бог и ангели, архангели не по име, дата, месец и година, а ни разчитат по нашия енергиен подпис. Тоест, нашата аура в каква светлина е. Лъжеца, той си остава винаги с оня тъмния оранжево-жълт цвят, който носи. И аз много пъти съм казвала, не можете само Бог да излъжете. Можете да излъжете съдята, може да излъжете политика, може да излъжете който искате, приятела си и най-добрия си човек до себе си. Но не можеш да излъжеш Бог. Дали си добър или не си. Това, за което и ти говориш. Рода дуло, когато са тръгнали да управляват с добро. И ето това е било винаги моя замисъл на моите предавания. Да дам на нашия народ себе уважението, себе познанието и това себе умауважаване да приключат с него. Но разбира се, аз съм казала в моите предавания, че всеки ще ме разбере според неговото ниво, на неговата психика, на неговото на всичко това, което е височината от неговата камбанария, образно казано. Всеки според това, на кое ниво на съзнание се намира, той ще разбере и тази вечер това, което ти говориш, това, което аз говоря вече втора година в България 24, за което така благодаря на Бог, че връщайки се в България веднага срещнах тази телевизия и... Тя е много така, свободомислеща. Много. Това тук е... има не само свобода на словото, а свобода на мисълта. Да, а какво е свободата на словото без свобода на мисълта? Разбира се. Свободата на мисълта и свободата на словото. Те да върват заедно. Ръка за ръка. И затова исках
не само това предаване, това е само нашето начало с теб, но искам да изведем предавания, в които наистина от твоите висини, на твоите знания и познания, да дадем на българина онова достойно, духовно самоусъвършенстване, което българина просто го носи генетично в ДНК-то си, но няма кой да му каже българин, освободи се. Както казваше нашия общ приятел, светла му памет, нали, Жорж Ганчев. Жорж Ганчев, да. Ние с него също се познавахме и с Жужа и така нататък. Но беше страхотен българин. Да, трябваше да кажа много други имена на сериозни, да, велики учени, като академик Сендов, като академик Воденичаров. И той милееше като българина да се себе опознае, българина да не пада духом, българина да вярва, че може да се оправи, че може да победи духовността. И трябва да знаете, че, дами и господа, една нация може да бъде погубена само когато погубят нейната духовност. А точно върху тази духовност в момента се съсредоточава вражеския огън. Съсредоточили точно и целият този жесток господа, заговор срещу които българите. Които дигат телефона и казват, министерството ще бъде подредено от този. Ако не е така, то вие се тръгвате всички. С мускетарска небрежност към подобни напъни, защото срещу закона на световната подлост, да, действа един мощен кибернетичен закон. Законът за неочакваните последици. Да. Гледайте, уважаеми зрители, какво се случва около нас, въпреки целият напън от подобострастни, подмазвачески и прочие псевдоенергии, но старания във всеки случай. Да. Забележете как вместо да изпишат вежди, си изваждат очи. Казано в преносния смисъл на думата. Вместо да постигнат поне някакво прилично равновесие на своите интереси, водени от алчност, те минават не само всякакви граници. Те правят най-големият преход. Знаете, от великото до смешното има само една крачка. Да. Но те направиха толкова крачки, че станаха жалки. И в този смисъл противника не е толкова страшен, колкото ние бихме го мислили, ако вярахме на казионните медии. Моят съвет, не вярвайте на казионните медии. Това е най-добрият начин за самосъхранение и на абсолютно духа, и на тонуса, и на настроението за работа. И да запазят своята енергетика. И още нещо, много важно. В целият този процес запомнете, че всеки от нас е длъжен да бъде две неща. Будител на своя народ и лечител на своя народ. Не е достатъчно вече будителството. Тогава, през онези златни времена на Възраждането, будителите са действали в условията на един здрав народ. Да. Здрав чрез труда си, здрав чрез духа си, чрез хайдушкото движение, чрез всички тези неща, които поддържат духа. Боя се, че трябва да признаем, в наше време българският народ е болен. Той и затова будителството трябва да върви ръка за ръка с лечителство. И в този смисъл още веднъж искам да подчертая. Ние сме длъжни с добро да вдигаме самочувствието на този народ, който прилича на стар, достоен, тежко ранен воин, който е загубил, забележете, амнезия има и е загубил спомените за своето собствено величие. Да. Как се връща на бойното поле един такъв воин, който е безусловно необходим като символ на нашето оцеляване? С много търпение, с много доброта, с истина. Огромният проблем на сегашният свят е, че той унищожи критериите за истинност и позволи на лъжата да се развихри в световен мащаб, в неописуемо мощни форми. Да. Това, което великият автор на книгата 1984 година, Джордж Оруел, написа тогава,
И всички се опитаха да кажат, ама то важи за, само за света на реалния социализъм. За него да, но с още по-голяма степен за сегашния свят. Правилата, които той беше изковал като, иронично казано, законите на този антиутопичен свят. Истината е лъжа. Мирът е война. Нима всичко това не става пред очите, нима не го виждате, нима не чувствате обида за това, че ви третират като глупави, неориентиращи се в света хора. Че медиите ви заливат с една добре платена пошлост, от която общо взето се притъпяват постепенно сетивата за истина. Сетивата за истина. Изчезва критерият истина. И тогава всяка лъжа, тя е много по-адаптивна, защото не се съобразява с критерии съотношения с реалността. Да. И няма кауза зад лъжата. Зад истината има. Много често тази кауза е трагична. Много често борбата за истината свършва зле за тези, които се борят. Но лъжата, тя гарантирано има комфорта и финансирането, и медийното покритие на всички тези неща, които вече ни отвращават. Не се колебайте да отглеждате отвращението и да го превръщате в презрение към тези, които ви лъжат, които ви крадат, които ви отвращават реално. В този смисъл искам да кажа, бъдете властелини на собствените си чувства и ги съотнасяйте с истината. Колкото и трудно да изглежда това. Това е трудният път на оцеляването с достоинство, защото не е все едно как ще оцелееш. Ако оцелееш без достоинството, без ценностите си, не си оцелял ти, а някаква обвивка, да, биологична или каквото и. Битката е да оцелеем с достоинство в този объркан, бих казал побъркан свят, който се доминира от една световна клика, която аз наричам перверзокрация. Власт на генерално представените перверзници. Тук не става дума даже за сексуални перверзии. Това е майната, това е най-малкият проблем. Проблемът е перверзната финансова система на света. Перверзните управленски отношения. И още нещо. Най-големият проблем. Това, което българският народ вече почва да осъзнава, че е насочено срещу него от много десетилетия. Съчетанието между финансовата стихия, която го мачка, и психическата, психологическата война, която се води срещу българския народ. Аз наричам това психоикономическо оръжие за масово поразяване. То отдавна не просто се експериментира, се прилага широко върху неподозиращия или вече почваш да се ориентира българин. Професоре, много благодаря за твоето гостуване в моето предаване. И пак казвам, днес беше за първи път в моето предаване, но не за последен. И нашето предаване завърши, дами и господа. Много благодаря на моите колеги, които работят в апаратната зад кадър. Благодаря аз. Благодарение на тях беше осъществено и предаването Вселената и ние. И с професора ще продължим да ви доказваме колко много духовност има заложен в нашите български гени. Приятна вечер ви желая. Не пропускайте моето повторение на предаването всеки вторник и петък от 11 часа. Желая ви много светлина и любов в вашите души. Бог е светлина. Да. Дами и господа, на моя телефон 0879-898914 всеки ден от понеделник до петък от 9 до 17 имате връзка с професор Звездна.